А сега преминаваме към следващите ни теми. В студиото влиза новият здравен министър, точно 13 дни след стъпването си в длъжност. За наследството, здравеопазването и кои ще са първите задачи на професор Христо Хинков. Сега ще разберем от него. Той вече е и в студиото на Събуди се. Здравейте и добре дошли. Здравейте и добро утро. Преди така да се потопим в здравните проблеми, да направим дисекция на всичко това, което открихте и върху което ще работите, виждате каква е ситуацията в момента в Северозападна България, наводнени къщи, нарушена инфраструктура. Какви са мерките на правителството? Мерките на правителството са комплексни, като има съответната йерархия. На първо място трябва да се подпомогне с необходимите дейности, свързани с отводняването, с почистването, след като се оттеглят водите. От наша страна, от Министерството на здравеопазването, ние сме дали предписание на РЗИ-тата, основно в област Монтана, в област Ботевград също така, Софийска област. Всъщност вчера тук при нас беше и професор Кантарджиев. Той точно за това предупреди, че е възможно след като се оттегли водата да се появят зарази. Предвижда ли се дезинфекция и какви мерки се взимат в тази насока? Това е стандартна процедура. Винаги след каквото и да е наводнение, след като се изчистят наносите, се провеждат дезинфекция, дератизация и дезинсекция. Всичко, което може да създаде условия за зараза, като се предвиждат дезинфекционни разтвори, които да са правилно приготвени, защото понякога те не са в необходимата качество да могат да свършат работа. Тоест, здравните инспекции стриктно ще следят за това дезинфекцията да се прилага по правила. От вчера обаче правителството така съобщи за опасност от преливането на язовира Огоста. Казаха, че има готовност и за евакуация на населението. Разбрахме, че и премиера малко по-късно ще пътува и до Враца, и до Монтана. Последната информация е, че ситуацията е овладяна и че няма опасност от преливане на Огоста. Очаква се по-благоприятна метеорологична прогноза, така че за сега опасността като че ли така е отдалечена. Надяваме се и така да остане, защото наистина безсънни нощи за хората и много притеснения. Дълбоки притеснения се породиха и от инцидента в Украйна, от язовира Нова Каховка и за това, че е възможно зарази да стигнат и до България през Черно море. Там какво се прави и каква е ситуацията в момента? Сега, там се правят периодични проби, така както са се правили винаги до сега. Ако имаме готовност, ако се появи повишаване на заразата, на замърсяването с Ешерихия коли и с ентерококи, да се увеличи частотата на вземане на проби от съответните места, така както е разписано по график, но за сега няма никакви данни, че има увеличаване на замърсяване. Може ли да се стигне до затваряне на плажове, да се забрани къпането във водата? От специалистите, с които разговарях в Министерството, имам уверението, че най-вероятно няма да се затварят плажове през целият летен сезон. Като имате предвид, че всъщност голямото замърсяване на нашето Черноморие идва от нашите води. От нашите отпадни води във Варна. Изливат се много от промишлено замърсяване и така нататък. Самото замърсяване от Нова Каховка, свързано с трупове на животни и така нататък, всичко това, което се очаква, че се влива в Черно море, специалистите казват, че няма опасност, защото всъщност тези микроорганизми, Ешерихия коли и ентерококите, те не могат да виреят в солената вода. И самото море има такава очистваща, себеочистваща функция. Морето има очистваща функция, вие пък правите регулярни проби, така че ако има нещо, проби, ще информирате обществото. Всичко, но не искаме нито да създаваме паника, нито пък да прикриваме нещо, защото едното другото води до много тежки последствия. Така че това е истината. На този етап няма никаква
опасност за нашето Черноморие. Благодаря ви за този искрен отговор. Надявам се и следващите да са такива, защото сега ще се потопим и в така дебрите на здравеопазването. Една доста широка и проблемна сфера. Точно 13 дни от стъпването ви в длъжност, ако изключим това фатално число 13, открихте ли нещо, което ви притеснява в Министерството? Ще правите ли ревизия? Защото и самият премиер Денков още от първото заседание даде такава заявка във всички министерства да се направи ревизия, включително и на плащанията. На този етап съм все още в събиране на екип. Почти съм готов с екипа. Успях да преодолея така различни трудности с хора и така нататък, мнения. Но ако успея това да го направя в рамките на следващите 2-3 дена, смятам вече сериозно и постъпателно да започна проверки по различни горещи точки, да ги наречем. Кои ще Една бъдат от тези първите? Горещи точки е майчин дом. Проблемът с майчин дом очевидно е бил неглижиран до сега. Имате предвид протестите, които имаше там срещу директора? Всичко това, одитния доклад, който е на моето бюро и който аз много внимателно ще прочета още утре, тъй като го получих преди края, но преди уикенда. И много-много други неща. Имам някои кадрови промени, които възнамерявам да направя в Министерство, без да правя чистка. Споменахте думата чистка и точно вашето име присъстваше и в записа, който всички чухме. Господин Денков в него казва, че това е било вашето условие, че искате да ще поемете поста, само ако изберете вие вашият екип и премахнете останалите служители. Така беше. И аз се боря да продължа това, макар че това става с консенсус, безспорно. Не може човек да бъде абсолютно твърд, така да се каже, в своите намерения. Защо обаче това се появи като основно изискване? Виждаме, че има проблем като цяло с намирането на заместник министри. Бързо се назначават, още по-бързо се освобождават. Ами вижте, както е казано във вица, няма хора. Това е проблем. До там ли стигнахме? На нас ни трябват хора, които са опитни. Хора, които, ако е възможно да са неопетнени, е прекрасно. Опитни и неопетнени. Опитните и неопетнени хора не се занимават с политика. Те се занимават с своите си неща, които ги вълнуват. Не знаят какъв ще е изхода от едно такова управление, каквото е нашето. Не им се скача в студената вода. Вие защо скочихте тогава в студената вода? Аз почвам да си задавам този въпрос. Това е хубаво, но ще ви кажа сериозно. Скочих, защото някой трябва да скочи. И винаги ще се намери такъв човек, но нека това да стане по-бързо, защото хората се изтормозиха. Без сигурност във всяка една област, в управлението, в обществения сектор, просто хората се чувстват изнервени и това не трябва да продължава вече. Като говорим за чисти и неопетнени хора, искам да ви насоча вниманието към едно разследване, което нашият колега Михайла Карабельова показа в ефира на Нова. Стана дума за един апартамент от 500 квадрата с джакузи и сауна, който се появи в правителствена болница. Държан под ключа, новото ръководство казва, че не знае защо и как съществува. От Здравното министерство започнаха проверка. Какво показва тя до момента? Ами още не съм получил. Мисля, че тази седмица сега ще получа доклада, тъй като аз поръчах това нещо още понеделник. Миналия понеделник аз бях в Люксембург на среща на здравните министри на Европейската комисия. И това ми отне 3 дена до сряда. Това според мен е проблем на службите. Защото този апартамент, за който не знае ръководството, пък няма документация и така нататък, стои някакси скрит. Може да е някаква квартира явочна, не знам ли какво е. Нека да кажат специализираните органи за какво е служил този апартамент. Предишният дългогодишен директор на болницата, обаче професор Любомир Спасов, обясни, че знае за този апартамент и че в него са инвестирани лични средства, не пари на болницата. Как вие обаче си обяснявате въобще съществуването му? И то нали, държавна болница. Всеки ли може да си направи апартамент в държавна болница? Това звучи много странно.
За мен звучи много странно. Сега не знам кой е този човек, който ще инвестира частни средства в държавна болница. Освен ако няма намерение да приватизира правителствена болница, бившата правителствена болница. Вижте, аз не искам сега да влизаме в подробности, защото наистина още няма доклада, не съм го виждал. Нашия доклад, службите не са си казали становището. Но мога да ви кажа принципно какво мисля по този въпрос. Това също е важно. Мисля, че не трябва да има привилегировани болници. Или болници за привилегировани хора. Правителствена болница е такова място. И продължава да бъде такова място, макар че те отвариха за населението. После имаше един период, който се свърза с военна болница. Сега се говори, че всеки пациент има достъп до нея. Така, говорят, всеки пациент има достъп до нея, да. Аз ще проверя състоянието на всяка една болница, която е с държавно участие, 100% или по-малко, и ще направя необходимата извод и оценка за това как се управляват държавните дружества, болничните дружества, защото това е ключово, за да можем да преценим и какви средства имаме в здравеопазването. Като заговорихме за средства, предстои да се приеме новия бюджет, в частност и за здравеопазването. Преди няколко дни пред депутатите казахте, че много малко болници всъщност са постигнали нивата на месечни възнаграждения. Това означава, че заплатите са твърде ниски. Ще има ли увеличения на парите за лекари, медицински сестри, персонала? 160 болници са постигнали нивата от колективния трудов договор. И предстои да се изравнят и останалите болници, които са в наше разпореждане. Общински и държавни болници, доколкото ние можем да въздействаме на общинските болници. Това нещо трябва да се направи. Сега, имало една наредба, която е паднала, някои текстове са паднали в съда, с мотива, че всъщност тя създава неравнопоставеност и несправедливост в разпределението на средствата, най-общо казано. Лекарският съюз също така е много важна страна в това разсъждение, защото те също не биха искали да има уравновиловка и някакъв таван горе-отдолу. Нещо трябва да се направи така, че да бъде по-справедливо заплащането. Моя принцип, така както го виждаме, следния. Държавните болници, които са на загуба, не би трябвало техните директори да вземат огромни заплати. А персонала ниски. И персонала ниски. Тези разлики някъде могат да стигат 15 пъти от млад лекар и, да кажем, старши ръководител на клиника и така нататък. Това е недопустимо. Това трябва да се намери някакъв механизъм, защото ние сега работим след събитията. Сега ще решаваме, да кажем, казуса с майчин дом. Преди това имаше и казус Света Екатерина, както знаете, преди аз да вляза в министерството. Това са неща, работа на парче. Върху които обаче ще работите. Искате така да се кажем да съберете парчетата. Задължително много трябва кратко, ще има ли да средства в бюджета за увеличаване на парите за здраве? Говорихте ли с министър Василев? Има увеличаване на парите за здраве. Аз лично имам такова уверение от финансовия министър Асен Василев, че ще има повече пари за здравоопазване, но аз така подхвърлих полуна шега веднъж неофициално, дали не може да се мисли за бъдеще за увеличаване на здравните вноски, защото България, трябва да ви кажа, е с най-ниската здравна вноска. Тоест всеки пациент да плаща по-висока здравна вноска. Да, и той каза, че всъщност има достатъчно пари в здравоопазването, което е вярно. Въпросът аз също е как мисля, се че тези пари не се разпределят правилно. Точно така. Да се възползваме от вашата експертиза на психиатър. Как гледате на коментарите за вашата номинация, че и правителството, и обществото ни има нужда от психиатър? Вижте, да практикуваш професията психиатър се изисква специални условия и се изисква най-важното заявка. Това е в нашата професия, на първо място стои този въпрос. Ако някой иска да получи специализирана помощ, трябва да направи тази заявка. Ако някой от
моите колеги поискат това. От министрите. Няма да откажа. Бихте им помогнали. Да. Но не мисля, че това е сериозно. Аз разглеждам нещата от гледна точка на моя опит като организатор. Тъй като съм се занимавал с най-различни неща в дългата си кариера. Да, и в трите сектора на здравеопазването. В Лекарски съюз съм бил, и в Здравната каса съм бил, и в Министерство съм работил преди години. Тоест, опитвал съм се да схвана цялостната система, тъй като съм изучавал здравноосигурителни системи преди години. Тоест, имам някаква базисна подготовка. Психиатрията няма да ми бъде чак толкова. А за мен беше интересно да разбера, че понякога сте и на сцената. А, да. Предстои ми такова нещо. Попитах дали няма да има някакъв отрицателен имиджов ефект. Надявам се да няма. А всъщност, може би нашите зрители не знаят, но вие се интересувате от рок-музика, изнасяте фестивали и концерти. Виждаме в момента и кадри от един такъв концерт. Защо рок? Ами, рока е моята стихия, така да се каже. Слушам и класическа музика, разбира се, но аз съм израснал с тая музика. Това е моето поколение и това. Ще си пускате ли в кабинета рок? Не. Има твърде много работа там. Просто не остава никакво свободно време, даже не мога да се наобядвам. Така че, поне за сега, нещата са доста по... различни от това, което беше. Пожелаваме ви успех тогава и ви очакваме вече и с повече информация, когато навлезете навътре в проблемите на здравеопазването и с конкретните решения тук в студиото при нас. Разбира благодаря се. Ви за готов този съм. Разговор. Благодаря. А сега Събуди се продължава. Ето какво остава.